И здравейте, зрители на Game Over TV. Аз съм Цецо, а това е Channel Update. В този Channel Update искам Channel Update новина. В тази новина искам да ви кажа, че ще има маратон, който ще включва епизоди на Мафия 2. Играта вече сме в самата развръзка и понеже като гледам не съм правил маратон, няма каквите 2 седмици, поне 4 седмици. Последният маратон е... Ето го. Последният маратон. През глава 7, пък сега сме на 10 глава и има още колко много клипове. И затова ще има маратон, който ще е малко по-големичък по размер, може би около 4, 5, 6 дадени клипа. И това беше новината. Ако има нещо друго, ще бъдете уведомени. Чао от мен!